Яо. Друже, я. Ама нема сними, имам параноичко. Не сниме, не. Добре. Значи аз съм... Мене ме викат Демлюс. И аз съм велма познат билкар тука. Спајам неспајиво и лечам от все. Живее моя оазичка тука. И аз съм цел спаян с цела природа и все унутра и ван нея. Значи, и аз имам една много добра билкичка, що се вика Змаево гнездо, и моята жена веќе велма дълго времена, около 5 година, я конзумираше тая билкичка. Она беше максимално задоволна с тая билка и много й помогна. Бог да я прости. Комшо! Кажи, дръж. Ми трябва малко помощ. Що те воли? Нещо зъбот, ще. Не бе, една комода има отнемете да преместя. Каква комода, бе, хощапля, да носи се от тука, бе. Узурпатор. Ще трябва после билки за кило да върка. Има друга билкичка, ето е ва. Видиш, тук има папунци веќе, она веќе може да се конзумира. Значи, она се вика нагалено млечни пут, инче я викат соколови пат. Исто много добра билка, она е за припутовање. Значи, аз кога укусвам таа билка, имам се сретнано со Буда, со Бабара да беме цимери на факултет и Александър Македонски е жив, да не лъжат. Она ти пружда едно добро интергалактичко путовање, значи кога укусавиш, се усекиш ко ти да пътуваш от тука до Негорци. Тата е много добра билкичка. Друже! Кажи, друж. Абе, против пролив да немеш нещо? И аз немам нищо против пролив. Значи ти можеш слободно да сериш. То е людски, хумано, убаво и то е зло, що трябва да се изкари от тебе.